Кой сиди там? Така, бихте ли се представили? Здравейте! Здравей. Ако някой се чуди откъде идвам, ще ви кажа. Аз се чудя. Аз идвам от киното! 7/8 Century Fox представя Има няма 300. Spartans! Tonight we dine in hell! Like all Spartans, when the boy was born, he was inspected. If he'd been sickly or misshapen, he would have been discarded. Be afraid! Sparta will burn to the ground! Blasphemy! This is madness! Madness? This is Sparta! Играта продължава. Аз съм Леонид! Има разлика от киното, защото тук съм 2 пъти по-смел и 2 пъти по-дебел. Аз съм Леонид! Кой каза Брежнев? Аз казах Брежнев! Той каза Брежнев. Аз казах Брежнев! Тази вечер ти ще умреш. Не, бе, да умре никой, ела тук! Ела тук! Ела тук няма да умре! Ела тук няма да умре никой! Ще мре! Няма да умре никой! Ще мреш! Няма! Отсечи му главата! Чакай, какво е това? Какво е последното ти желание? Не знам. Щом нямаш желание, седни си! Аз съм спартански цар! А това са моите спартанци! Spartans! Tonight we dial in hell! Имам и друга известна филмова фраза. It can be done! Бяхме 300, а останахме 3. И те така. Инфлацията не умори. Ние владеехме териториите от Великата Фаянсова стена до дълбините на канала. И те така. Това са най-верните ми и страшни войни. Вижте този страшен боец! Той е известен с репликата си от филма "Бръжи, бръжи, че гърците кръстат вратата". Кажи я! Кажи я! Кажи! Kaj je pocenaj? И can be done! Вижте го, той е нещо средно между спартанец и булдог. Той не владее силата на меча, силата е в захапката му. И те така. Постоянно ми носи пленници и ги заравя в задния двор. За спартанеца е много важно името му да завършва на ит. Когато се бием рамо до рамо с този войн, ние сме известни като Леонид и Реквизит. Слави! Моля? Ти, ако беше спартанец, ще се казваш конюктивит. Бакелит! Моля? Как? Конюктивит! Защо си избрал Маргарит? Бакелит, защото съм пърт като бакелит. Може и Маргарит, и Маргарита. Добре, да. Това е най-свирепия ми войн. Кой е той? Рахит. Как се казваш? Рахит. Да, малко си бронхит. Преди това беше Ханко
От село Осенне, от стотата на Бакатур, Макария Савар. Това е Рахит, син на стария Тендовакинит. Брат на големия мастит. Знаете, че ние спартанците сме сурови хора. Ето, сурово месо. Имаме традиция най-гърчевите и хилави деца да ги хвърлим от скалата. Между другото, затова сега в Гърция няма нито един шахматист. Само той оцеля, защото падна на главата си. Той никога не изпитва болка. Яла да го ръгнеш ти. Дай да го ръгна аз. Не дей. Но затова пък не носи на гъдел. Сме си изкуствено. Ние затова се бием, а не се гъделичкаме. Този смел и гърча войн уби последния персиец. Казах му глупак. Защо го уби? Сега къде ще търсим четвърти за карти? И те така. 300 е култово число за нас, гръците. И те така. Даже жена ми, извинявай, Буля Леонидовица, твърди, че аз съм единственият човек, който е 300% импотентен. Така е. Аз по принцип съм импотентен, обаче след една битка си щупих пръста, средния пръст и си прекапах езика, станах 300% импотентен. Затова няма се плашите, девойки. Как си реквизит? Добре. Рахит! Свободни сте! Изпратете ги с музика. Те са спартанци. Преди инфлацията, когато бяхме... Има ли музика или няма? Няма. Спря вече. Чакай. Слушам те сега. Когато бяхме още 300. Да. А сиренето беше 2,50. Ние бяхме страховита армия и те така. Лично аз съм влизал в бой с най-великите войни. Бил съм се, например, с Дарт Вейдър. Кога? Нали го знаеш? Знам го. В бъдещето, кога? Дарт, астматика. Да. Помниш ли го? Да. Той играеше на дарт. Аз му казах: Дарт, ял ли си тази вечер? Той каза: не. Казах му: Tonight we dial in hell. Демек, тази вечер ще вечеряме в ада. Да. Тогава той е пустиняк. Извади електронния си меч, обаче като изгасна тока, направо го прибих от бой. Накрая астмата го довърши. И те така. Срещал съм се с капитан Петко Войвода. Така ли? Да, тогава беше още сержант. Да. Тогава му казах: Петко, ял ли си? Той каза: не, малка ми е пенсията. Затова ли си бихме, бе, Петко? Tonight we dial in hell! И те така. Не сме се били. Само ядохме. Иначе хубав бой щеше да стане, но той ми каза: Леонид, расте ли пишката, Леонид? И те така. Аз се обидих, разплаках се и си тръгнах. Имал съм проблеми единствено с Робин Худ. Голям бой го бих, направо го спуках от бой. Аз отдена знам, че Робин Худ е бил по-смешният брат на Робин Кафалев. И те така.